Сега. Отвори химикала. Така. Тук сега, от тук до тук 3. Има 5. 3 метра. Давай. От тук до тук 4 метра. Тук сега колко е от тук до тук тази черта? 5 метра. 6 метра. Е така. 7 метра. А така. 6 метра. 7 метра. 6 метра. 100 метра. Бай, добре. А така. А един папардак, гаден дето на тюрно. Бай, добре. Даскала ги брои 1, 2, 3. Учат дете на училище и накрая не могат да пасат магарите. Ти можеш да пуснеш магарто. Ето и трябва да го знаеш. 7 метра, 6 метра, там 5 метра. Той трябва да знаеш. Приятели. Седне Бай, добре. Игра малки чека. Седне Дай, тук. дай, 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 дай. дай, дай. Мангал. Циганин. Какво пишеш там, бе? Жена ли се търсиш? Ето и как се дели? Как се 220. Ма с химикалката да го сметнем, нали? 22, 21. 2221 делено на 3. Или 2. Не с химикала, Вие, с сега, главата. тук пишеш едно. С главата с змията Пишеш едно. Не с химикала. 21. Тук, едно, две. Бай, добре. Не може да се види. Цигара. Такава цигара искам. Смята. Такава цигара искам. От 1 до 12 вече са. Горе-долу. Той нещо сега, един маймун на човек дет не мяза, дава 150. Ти мязаш ли на маймун? За цигари дава. Ти мязаш ли на маймун? Емиле, как може да даш 150 лева за цигара и ти? Ми, ако трябва... Ти мязаш ли на маймун, бе? На месеца 30 дена месеца. По 2 лева, 60 лева. 10 месеца, 600 лева. Ако 600 лева ги събереш, ще купи 5 прасета, ще издат. А ако заколиш него, никой няма да даде го корбан да го прави. Разбира се? Ядосай са. Той пий го ти, бе. Пи го, че, бе. Той си ли си го пил? Наври си го отзад. Ето, бай, добре, давай му. Ай, ни трябва да тръгваме. Отиваме да учим. Не, Що да това е? допълни, бе. Ще правим под ела до вечера. Не фани към това Тук ще половината чакаме да някъде. попълничаме на дискотека. Как? Няма дискотека. Не правим матрица. Ние две са. Е, точно. После има три. Чакай да му пусна ключек. А сега не предаване